Inchfrigo е семейна компания и сме на пазара повече от 25 години. Основната ни дейност е да помагаме на земеделските стопани да съхраняват своята продукция по-дълго време в хладилните камери и инсталации, които ние изграждаме за тях. Съхранението на земеделска продукция и най-вече на плодове и зеленчуци е изключително важно, особено в наши дни, тъй като, както знаем, продоволствието на хората и благосъстоянието зависи от това до тях да достига добра и вкусна храна. Ние, помагайки да съхраняват продукцията по-дълго време в хладилните инсталации, които ние изграждаме за тях, позволяват те да живеят по-здравословно и да имат по един по-дълъг и добър живот. COVID-19 дойде неочаквано и за нас, както за повечето бизнеси в страната. Благодарение на това, че имахме предварително подписани договори с Държавен фонд земеделие и благодарение на това, че бяха отпуснати пари за земеделците, ние имахме възможността през 2020 година да работим буквално без да спираме. Това изигра положителна роля върху развитието на фирмата от една страна. От друга страна, всички тези неприятни психологически моменти настъпиха и при нас. Служителите бяха, разбира се, оплашени, но благодарение на това, че ние имахме достатъчно работа, смятам, че овладяхме ситуацията и се справихме успешно. Преди 7-8 години тогава излезна, така да се каже, на мода много от бизнесите да се цифровизират. Ние не останахме по-назад от всички останали компании. Давахме си сметка всъщност обаче, че ние сме една малка компания и не всичко може да бъде цифровизирано. Причината е в това, че предимството на малките компании е, че те са гъвкави, което пък от друга страна не позволява на софтуера толкова бързо да се адаптира към промените, които една малка компания като нас е необходимо да извършва. За съжаление имахме неуспешен опит за въвеждане на ERP система на времето и признавам се, че до момента свързването с изграждане и внедряване на подобна система има своите предизвикателства за мен. Иначе още от тогава започнахме да внедряваме използването на облачни услуги, които продължават и до сега. Това ни позволява да имаме своята конкурентна способност пред тези, които не са го направили от нашия сектор. Предизвикателства, свързани с цифровизацията на процесите, които ние имаме в нашата компания, бяха свързани с това, че е нещо ново, с това, че трябва да се адаптираме, с това, че трябва да научим нови неща и съответно да променим навиците, които до момента съществуваха. Това, че трябваше да обясним на служителите, но и на клиентите, че всъщност този по-нов начин е по-добър за всички нас. И съответно успяхме да го направим това нещо и благодарение на това, че тогава вложихме, инвестирахме усилия, време и пари, към настоящия момент всички се радваме на ползите от нея. При нас най-сериозна полза видяхме по отношение на цифровизацията на процеси, свързани с клиентите или по-скоро каналите за продажба. Сега вече е много по-лесно ние да общуваме с клиентите, защото влизайки на нашия вебсайт, например, те могат веднага директно да постъпят чат съобщения. Например, това е цифровизация при всички положения. Вече клиенти не могат да видят нашия вебсайт, дори производствения ни график, и по този начин да се направят сметка кога тяхната поръчка би станала готова. Разбира се, това, което го има навсякъде, получаване на заявки на поръчки по интернет, създаването на електронния магазин също ни помогна да скъсим пътя между желанието на клиента и реализираната поръчка. Голямата полза беше това, че започнаха да постъпват повече заявки, повече запитвания, съответно удовлетворението от това, че имаме повече работа, ни помогна да осъзнаем всъщност, че няма друг начин, освен цифровизацията, за постигането на един по-добър резултат. Най-голямата полза след въвеждане на цифровизация, това е възможността да има много бърза реакция при запитвания от клиентите. На практика в момента от всяка точка на света ти можеш да видиш едно постъпило запитване и веднага да отговориш на клиента. Както знаем, скоростта в днешно време е изключително важно конкурентно предимство.
От друга страна, прозрачността, която позволява цифровизацията да създаде за нашите служители и за клиенти, също ги ангажира допълнително към постигане на целите на фирмата. Инструменти, които ние ползваме, са облачните услуги, които са представени, се предлагат на пазара в страната и в чужбина. Те са популярни и известни. Разбира се, платформа за електронна търговия е изключително важно да разполагаме, защото, както споделих, тя скъсява пътя между фирмата и клиента. На нас това ни позволява да реализираме повече поръчки. Въвеждането на цифровизация е промяна и тя се приема различно от различните служители. Например, тези в администрацията бяха по-ентусиазирани за това, че ще се въведе нещо ново, докато беше малко по-трудно в производството, там където служители се занимават с нещо коренно различно и нямат достъп до компютри. В крайна сметка, след въвеждането на цялата система от инструменти, които ние към момента ползваме, се вижда, че на практика ползата е за всички нас като компания, това, че въведахме възможност да цифровизираме и да бъдем прозрачни по отношение на процесите, които извършваме на ежедневна база. За мениджмънта предимството е това, че има много по-бърз и лесен достъп до отчетите и съответно много по-бързо мога да анализирам настоящата ситуация и съответно да взема правилните решения. Служители са много доволни и щастливи, защото тяхната работа намаля значително, благодарение на това, че на тях им се предоставят готови отчети. Аз не бих казал, че са две от нещата, които са важни за всяка една компания, които към настоящия момент е добре да въведе. Едното е създаване на вътрешно предприемачество в служителите, възможността те да предлагат своите идеи и по този начин да допринасят за съществуването на фирмата. Защото ако фирмата е добре, служителите също се чувстват добре. Следващата част на бизнеса е, когато ние чуем гласа на клиента, много често благодарение на това, че ние сме успявали заедно с клиентите да реализираме един нов продукт, ние към момента имаме над 80% износ в чужбина на някои от продукти, които ние създаваме. Така че това да чуем клиента, заедно с него да реализираме прототип и съответно да създадем нов продукт е водещо конкурентно предимство на нашата компания. При всички положения предприемачество е свобода и насърчавам се повече млади хора да се занимават с предприемачество, но да бъдат внимателни до толкова, доколкото това, което го предприемат, да бъде проверено, доколкото е възможно предварително, преди да скочат в дълбокото. Това мисля, че е много добра идея да се защити с авторско право или с патент, защото това му позволява той много бързо да създаде едно уникално предимство и съответно да разшири и развие своя бранд много бързо, когато има ноу-хау.